Добър ден, уважаеми журналисти, колеги, приятели. В днешния ден много набързо, в края на миналата седмица, решихме, че е време да седнем и да поговорим в този двучасов формат по темата за истинските проблеми в сектор енергетика и необходимите възможни решения. Това е една отворена дискусия, която е инициирана от Коалиция за климата. Аз се казвам Георги Стефанов и работя към Международната природозащитна организация WWF и заедно с други колеги така активно работим в тази сфера вече от много години. В днешната дискусия, която ние искаме да поставим едно начало за наистина смислен диалог в правилната посока, най-вече за истинските и дългосрочните решения, се присъединиха и много други партньори от други граждански коалиции, граждански формирования, групи протестиращи. Всички те са в поканата изборени, която вие сте получили. Днес тук отпред са колеги от ВЕИ бизнеса, от Фотоволтаичната асоциация, колеги от Greenpeace, Friends of the Earth, за земята, колеги от темата за шистовия газ, колежката до мен Мариана. Всички ние желаеме вие активно да се включите, да ни чуете и да обсъдим тези значими и сериозни проблеми в нашето ежедневие, настъпили така рязко като обрат в последните седмици и месеци. И така, основните теми, които ние ще дискутираме, са в няколко насоки. Преди всичко ние желаем да поставим възможностите за диалог и да поставим обективните и необходимите решения в този няколко седмичен период, в който се очаква мандатност да има служебния кабинет, но не само. За нас решенията в този сектор подлежат на три различни разделения, а именно в следващите няколко седмици, в следващите няколко години и в следващите няколко десетилетия. Няма как в България да говорим за реални и обективни действия, най-вече в интереса на хората и на държавата, ако не обхванем тези три периода. И заедно с колегите до мен, и заедно с вас, се надяваме вече да поставим наистина един конструктивен диалог за напред, за да може всъщност истината да излезе наяве и решенията, правилните решения, вече да започнат да се случват. Това, за което Коалиция за климата работи вече повече от 8 години, откакто се учредила, и това, за което хората от природозащитните организации, които са основните членове на тази Коалиция за климата, поставяме като искания и като решения в този сектор. За съжаление, нашите най-лоши прогнози, за които ние от години наред сме твърдяли, вече се случиха. За съжаление, липсата на прозрачност и липсата на желание за конкретно действие изкараха мнозинството на улиците през последните месеци. И за съжаление, българските експерти и политици не желаят това статукво да бъде променено. Без сериозна промяна ние няма да постигнем така значим преход и добър резултат. Бих искал да започнем нашето кратко представяне в няколко основни посоки. Ще дам думата на колегата Владимир Аличков от Българска фотоволтаична асоциация, който документира основната първа точка, а именно обзора на цените в енергетика спрямо другите държави и въобще проблема като най-важен и значим на този етап. Влади, само ще ми кажеш кога да покажа графиката. Добър ден! Аз съм Владимир Аличков от Българската фотоволтаична асоциация.
Съвсем накратко ще се спра на нещо, което всеки един, който чете чужда преса, чужди вестници, интересува се от световните тенденции в областта на енергетиката, може да види. Това, което се наблюдава в световен мащаб, това е специално нарастване и постоянно нарастване на цените на електроенергията в на практика развитите държави. Това не е случайно, защото някой политик така е решил или защото има нещо различно, освен икономически причини това да се случи. Тези икономически причини се дължат на много фактори. От една страна имаме поскъпване на горива в световен мащаб. От друга страна имаме увеличено търсене на горива. Знаете, има икономики в Азия, които се развиват с много бързи темпове на икономическо развитие, които увеличават търсенето на горивата. Имаме фактори, свързани с инфлация. Знаете, че горивата веднъж дават отражение директно върху енергийните цени и втори път индиректно в разходите за производство на електроенергия. Същото важи и за инфлацията, свързана с възнаграждението на труда. Освен това, имаме желание в световен мащаб да се подобрят климатичните условия, което поражда допълнителни изисквания за инвестиции в пречиствателни съоръжения и намаляване на въглеродни и други емисии. Като навлеземе в ядрената сфера, ще видим, че има тенденция за увеличаване на системите, за изискванията за системите за сигурност, затваряне на ядрени електроцентрали, изисквания за специални инвестиции за съхранение на отработено гориво. Ако се погледне в сферата на инфраструктурата, ще се види, че всички страни предприемат мерки и инвестират огромни средства в подобряване на инфраструктурата с цел подобряване на енергийната сигурност и енергийното управление. Всички тези тенденции водят до едно постоянно увеличаване на цените на електроенергия в световен мащаб. България е част от света, ние сме част от глобалния пазар и няма как, като изключиме това, че труда на нашите специалисти е подценен, т.е. заплащането е по-ниско и не използваме ефективни и модерни технологии, примерно за добив и експлоатация на въглищните ресурси, ние няма как да имаме различна тенденция, различна от световната. Това е много важно да се отбележи, тъй като все пак смея да кажа, че в повечето държави има пазарни механизми и либерализиран енергиен пазар, докато в България това все още не е на лице. Една графика, която е взета от страницата на Европейската банка за възстановяване и развитие (EBRD). Нарочно не я свалихме на отделна презентация, ви показваме конкретно репорта на страницата. Може да видите съпоставка на цените в България на електроенергия спрямо цените на няколко други държави, които са близки по ръст, част от Европейския съюз и с които ние бихме искали да се сравняваме, когато говорим за икономически растеж или енергийни тенденции. Тук ще видите, не знам дали се чете хубаво, най-долната черта, т.е. най-ниската цена на електроенергия в България. Също така може да видите, че през последните няколко години тенденцията, включително и България, върви нагоре. И това не е някаква политическа самоцел, дължаща се на определени решения, това е просто световна глобална тенденция. По-нататъка моите колеги ще се спрат по-подробно на тълкуването на тази графика. Аз искам да кажа още няколко неща, свързани с европейското развитие в областта на енергетиката и по-специално пътна карта на Европа в сектор енергетика 2050, където Европейския съюз и европейските специалисти, които разполагат и с достатъчно статистика, имат такива специалисти и са успяли да реализират все пак някакви независими органи в своите държави, са постигнали консенсус в развитието на енергетиката за следващите 30-40 години. Това, което пише в пътната карта на Европа в сектор енергетика, е абсолютно доминиране на
ВИ централи, т.е. зелени екологични централи, като целта е те постепенно да заместят в енергийния микс изцяло замърсяващите инсталации. Това се дължи от една страна с цел подобряване на климата в световен мащаб. От втора страна се дължи на това, че се иска всяка една държава да може да постигне максимална форма на енергийна независимост прямо вносни ресурси. Това е единствения начин, особено за България, която е с много благоприятни енергийни или, да кажем, природни ресурси, които могат да бъдат използвани в енергетиката, да ги използва пълноценно. Друго направление, което е заложено в пътната карта на Европа, в сектор енергетика, това е развитие на инфраструктурата. Предвиждат се огромни инвестиции да се построи и да се изгради специална инфраструктура, която да подпомогне присъединяването на нови ВИ инсталации, както и да подобри управлението в енергийната мрежа с цел сигурност. Друго важно направление, за което вече има реални фондове в милиарден размер за зелени иновации. Значи Европа не случайно развива такъв сектор. Жалко за някои евродепутати, които бяха цитирани последната седмица, визирам господин Оручев, който първо цитира някаква пътна карта 2015 година, която, ако имало такава, е била обсъждана преди 10 или 15 години, където дава грешни цитати и грешни направления, споменавайки, че Европа е отрезвяла и вече не иска ВИ и че това е заложено в някаква пътна карта 2015 година. Няма такава пътна карта 2015 година. Има намерение и дебат, тъй като цените на инвестиционните разходи във ВИ спадат непрекъснато в световен мащаб. Има дебат как от 2015 година или от година Хикс да се създадат нови механизми за насърчаване на ВИ енергията. Също така дебата, който тече в Европейския парламент, е как да се намали влиянието на държавата и да се ограничи въвеждането, т.е. да се забрани въвеждането на ретроактивни мерки спрямо вече изградени инсталации с цел привличане на нови инвеститори. Това, което се случи в България, знаете много добре, ДКЕВР си позволи да подмени закона за енергетиката и закона за ВИ и въведе едно незаконно решение, с което изгони инвеститорите от сектора и постави цялата зелена индустрия на колене на практика, тъй като иззее незаконно до 39% от приходите на ВИ централите. В тази връзка е много важно да се отбележи, че фриволно някои депутати използват, вместо да се гордеят с развитието на зелената енергия, както се случва във всички останали държави, просто достатъчно да отворите който и да е вестник или преса на някоя държава, да видите за какво става дума. Днес се открива ветропарк, утре слънчева централа, всеки се хвали, министри, премиер-министри, президенти ходят лично на откриването и режат лентички на ВИ централи. Единствено в България се предприе антикампания срещу екологичните централи. Това е накратко. Благодаря, Влади. Бих искал колегата Тодор Тодоров от Екологично сдружение за земята да вземе думата. Тошко. Здравейте, Тодор Тодоров съм от Екологично сдружение за земята, Френцев Дирт за България. Аз искам да допълня тук, освен нещата, които каза Владо, че според нас енергийната бедност е в основата на протестите, които наблюдавахме в последно време. И причината за тази енергийна бедност всъщност е не високите цени, а ниските доходи, разбира се. По европейски стандарти енергийна бедност е когато 10% от доходите на едно домакинство отиват за плащане на енергопотреблението. По този критерий България е с убедително на първо място в Европейския съюз с 80% от населението, което влиза в тази категория на енергийна бедност. Понеже сме в период, когато управлява служебно правителство, не можем
да очакваме чудеса от него, но можем да насочим исканията си към правителството, което ще дойде след изборите, а служебното само да даде някакви насоки. И това именно бихме настояли за национална програма за справяне с енергийната бедност, която да има за основа енергийната ефективност на населението. Това, което от години говориме, че трябва да стигне енергийната ефективност до всяко отделно домакинство. Всяко отделно домакинство да бъде подпомогнато, като има механизми, които ние сме посочили в становището, което вие сте, може би сте получили, да се пренасочат средства от енергофондовете. Има възможност подпомагането на домакинствата да достигне до 90% от разходите и именно чрез енергийна ефективност да се намалят разходите за енергия на домакинствата и да стигне конкретно до тях. Чудесно е да има, разбира се, развитие на ВЕИ индустрията, но не трябва да подценяваме и енергийната ефективност, защото там е огромния резерв на България, по причина, че сме отново на незавидното последно място в Европейския съюз по енергийна ефективност. И сега беше странно в тези протести, че най-малко всъщност се говореше за енергийна ефективност и най-малко за огромните кражби, които се извършиха в енергетиката с проекти като така и не започналия строеж на АЕЦ Белене, но 2 милиарда лева там потънаха и отново без никаква реална причина се посочи като приоритет на следващото управление строежа на нов блок в АЕЦ Козлодуй. Това са неща, които ни тласкат към нови протести, към нови недоволства, оправдани, абсолютно законни от страна на гражданите, защото инвестиции, такива огромни инвестиции в нови безмислени проекти, всъщност там ще увеличат енергийната бедност на населението. Благодаря. Благодаря, Тошко. Време е да преминем малко по-конкретно към основните искания, които чухме през последните месеци. И тъй като колежката Мариана Христова отдясно на мен е една от фигурите, които активно участваше в протестите и в формиране на гражданската позиция против шистовия газ, както и последвалия мораториум, в крайна сметка шистовия газ е част от конвенционалната енергетика и това не бива да го забравяме. И Мариана, и всички ние сме всъщност част от тези протестиращи от много години, които искаме промяна в този сектор. И слава Богу, че нещата вече започнаха да излизат наяве. Мариана. Здравейте! Това, което искам да ви кажа с няколко думи е шистовия балон и обещанията за нещо, което никой не знае дали някой може да получи някъде. Напротив, резултатите, които в момента се получават в световен мащаб и които не стигат до нашата преса и до информацията, не стигат до хората, говорят точно обратното. Че говорим за следващата огромна борсова далавера след недвижимите имоти в САЩ. Говорим за тенденцията в момента, след толкова години експлоатация на тези шистови находища с неконвенционалния метод фракинг, сега вече са на лице и вече не могат да бъдат скрити тежките последици върху природата и върху водата. В момента това, което се случва в Съединените щати е, че 7 щатски прокурора на 7 щата – Ню Йорк, Коннектикът, Делауер, Мериленд, Масачузетс, Роуд Айланд и Върмонт съдят организацията, която отговаря за опазване на околната среда в щатите, EPA. Те я съдят за това, че тя не е регулирала целият добивен бранш, с което е станала причина за огромни количества метан, изпускани във въздуха, които пък доведоха до най-страшното затопляне в Съединените щати, зверска суша, торнадо, земетресения, наводнения и всички тези природни катаклизми, които са свързани с климата. В момента това дело се води оттатък. Благодарение на заведеното дело, шефката, която отговаряше на EPA, подаде оставка точно преди Нова година. Непрекъснато течащи скандали, корупционни, за
висши служители на добивни компании, които са назначени в контролния орган, който трябва да опазва и да отговаря за опазване на водите и на въздуха, водят до блокиране и изобщо до нефункциониране на тези органи. Има една много известна поправка, която се нарича Халибъртън, която е направена по времето на правителството на Дик Чейни и която освобождава всичките добивни компании, които копаят под земята, от отговорността им, ако замърсят води. На тази база хората, дори тогава, когато водата им е отровена, не могат да популяризират абсолютно нищо. Те нямат право да разпространяват информацията за това какви дела се водят и винаги се стига до извънсъдебно споразумение. Тоест, липсата на тази информация служи за основание тези хора да обясняват навсякъде, че замърсявания няма. За съжаление, такива замърсявания има и вече те са с толкова големи размери, че вече по никакъв начин не могат да бъдат скрити от лобистките практики и стават ясни навсякъде. В момента има над 970 файла, които са на пострадали семейства, независимо, че има извънсъдебни споразумения, в които става ясно за какви последици върху здравето на хората говорим. Начинът за замърсяване е много прост. Не съществува метод, с който да се наблюдава какво се случва под земята на дълбочина 2,5 км или 5 км, както е при нас, защото на толкова се намират нашите шистови залежи, ако изобщо ги има. Там нямате начин да следите какво се случва, когато имате едно огромно налягане на вода, смесена с химикали и отрови, над 2000 бара. Никой не знае, след като това нещо се случи отдолу, то е 30 пъти по-силно от една вакуумна бомба, която се използва. Значи, представете си, вакуумната бомба, тя смачква абсолютно всичко около себе си, това е 30 пъти по-силно. Никой не знае в какви контакти с съществуващи пукнатини отдолу или съществуващи други системи тази вода отровена ще влезе. Още повече, че тя остава под земята завинаги. Оттам нататък най-честия контакт, с който стига до водата, е стари сондажи. Такива, които са правени 40-те години, каквито при нас е пълно навсякъде, Добруджа или където и да е другаде, където без проблем под налягане тези отрови достигат до вододайните хоризонти. Всички знаем за Ман-Валанж. Ман-Валанж е едно от най-големите подземни водни водоизточници, които се намират в Добруджа. То е 13 033 квадратни километра у нас. Натиска в Европа е изключително силен. България специално се води за флагман в това, че успя да се пребори толкова малка държава, те не успяха да повярват, че тя се пребори за да опази своите води. И заради това сме обект на лобистки практики, които продължават и в момента. В момента кметицата на Добрич и кмета на Нови пазар са на екскурзия в Съединените щати, поканени от Американското посолство, за да им показват колко чудесно нещо е шистовия газ. Въпреки че, както добре знаем, там има и подписки от районите и така нататък. В Плевенския регион компанията Direct Petroleum, която до 2010 година във всичките медии разпространява информацията какви залежи от шистов газ е намерила и как те са много перспективни и така нататък, след 2010 година, след като идват протестите, тези залежи изведнъж стават конвенционални. Нещо, което няма как да стане. Не може да има конвенционален газ там, докъдето досега е имало само шистов. Щом чуете неконвенционален източник, означава неконвенционален метод на работа. Това означава фракинг. При нас и сега, независимо от мораториума, продължават да се правят опити той да бъде заобиколен поради това, че ние не разполагаме с специалисти, които да извършват контрола, не разполагаме с нормативна уредба, която да отговаря на всичките тези нови технологии, не разполагаме и с техниката, и с познанията, за да се контролират едни подобни процеси. Напротив, даже дори и фракинг лобистите, които работят в чужбина,
идвайки тук, казаха: Господи, вие не можете да направите безопасно дори един най-обикновен сондаж за вода, защото нормативната ви база е безнадежно устаряла. 3 души са в Министерство на икономиката и енергетиката, които издават разрешителните на компаниите. Същите 3 души отиват на проверка по места, ако изобщо отидат. Защото документите на Сметната палата, които касаят концесиите изобщо, казват следното: толкова малки са ви сумите за концесиите, че не успявате да извършите контрол на живо. Ние ви следим командировките. Вие правите проверки само по документи. За съжаление, това е тъжната картина. Не може в 21 век ние да разчитаме на енергийни източници, които се копаят. Това просто не е сериозно и не е бъдещето. Благодаря. Благодаря, Мариана. Проблемите наистина са огромни и са във всяка една сфера. И ние в България всички трябва да бъдем щастливи, че през последните 3 месеца системата започна да се разпуква. Едни от най-важните искания, които ние имаме, и с това ще преминем и вече към конкретните решения, които предлагаме, е нещо, което трябва да се случи. Задължителният компонент, който отсъстваше до сега, е прозрачността. Тя просто нямаше. Ние наистина не знаем кой какво прави, кой какво планира, кой в какви процеси участва, как се случват, какви договори се подписват, какви практики подлежат на вземане на решение. Това всичко за гражданите и за бизнеса отсъстваше в масовото ежедневие като практика. Няма значение, че това се изисква от закона. Това е един основен проблем, който се надяваме, че с тези промени ще настъпи и вече няма нужда да го дискутираме. Но също така и дългосрочните цели, каквито отсъстват за България, е нещо, което подлежи на промяна. Ще дам думата на Николай Николов от Българската фотоволтаична асоциация. Ники. Благодаря. Това, което аз искам да подчертая от гледна точка на фотоволтаичната асоциация, припомняйки, че ние бяхме хората, които протестираха още есента срещу едни решения, които вземаше ДКЕВР, абсолютно непрозрачни, нелогични и които злепоставиха изобщо идеята, че може да има независим регулатор. Практически подобни решения се вземаха и изобщо в годините за българската енергетика и това доведе до остри дисбаланси, като имаме в предвид, че и Министерство на икономиката в крайна сметка нямаше ясна и последователна политика. Всичкото това доведе до хаос в ценообразуването на електроенергията в България, доведе до хаос изобщо в енергетиката. Сегашните бунтове, които бяха провокирани от високите сметки за електроенергия на българските граждани, само доказват тезата, че политиците доста успешно успяват да подменят истинския въпрос с измислен от тях дневен ред на обществото. Вече беше казано от Тошко, че проблема с цените на електроенергията не е същинския проблем. Същинския проблем е политическия въпрос с ниските доходи в България. И вместо така поставен въпроса да се търси решение, започна този политически въпрос да се представя като енергиен и да се търсят енергийни решения на един политически въпрос, което безспорно доведе до хаотични и волунтаристични решения, а даже и до никакви решения, защото всеки ден сме свидетели на обявяването на някакви концепции, на някакви стратегии, на някакви мерки, ама в край на краищата с изключение на напълно изкуственото
намаляване на цената на електроенергията, направено с решение на един компрометиран орган, какъвто в момента е състава на ДКЕВР, друго не се е случило. Затова ние много ясно искаме да подчертаеме, че политическия въпрос с невъзможността на една значителна част от българските граждани да си плащат сметките за електроенергия не може да бъде подменен в кавички от енергийни стратегии. Истината е, че на първо място в решаване на този въпрос трябва да поставиме, разбира се, енергийната ефективност, както беше и казано. Затова и ние с своите колеги от екологичните организации сме пред вас, за да кажем своите решения, които, разбира се, са решения по-скоро бизнес решения, отколкото екологични, но поставянето на правилния въпрос считаме, че е изключително важно. На първо място енергийна ефективност, на второ място ясна стратегия и политика за подпомагане на онези семейства, те са около 1 милион в България, семейства, които не могат да посрещат своите разходи за електроенергия, за отопление и, разбира се, и другите си разходи. Затова ние предлагаме да се въведе диференцирана тарифа. Такава съществуваше диференцирана тарифа, която да бъде в пряка помощ на семейства, които не могат да си плащат своите сметки за електроенергия. Второ предложение е създаване на фонд, който фонд да се организира чрез отчисление от брутните доходи на всички производители на електроенергия в размер на 6% от тяхните доходи. Тези приходи да бъдат отчислявани в фонд, който да подпомага тези 1 милион семейства, или това ще даде възможност около 250 милиона лева да бъдат разпределени между не можещи да си плащат, особено зимните сметки на ток. Съчетанието на истинското решение, каквото е енергийната ефективност и енергийното подпомагане, което ние считаме, че е изключително важно. Тези две краткосрочна и дългосрочна цел би могло и решения биха могли да доведат наистина до реално подпомагане и освобождаване на въпроса за българската енергетика от теговата на политическите решения, защото ние считаме, че от тук нататък решенията в енергетиката трябва да се вземат по начин, по който първо цените на електроенергията наистина, въпреки че те са регулирани, да отговарят на пазарните тенденции, поне на пазарните тенденции, ако не и да станат чисто пазарни. Разбира се, те биха могли да станат чисто пазарни, ако имаме избор, а за да имаме избор трябва да влезе третия либерализационен пакет в пълна сила, нещо, което в момента заради поведението на ДКЕВР е невъзможно, тъй като няма как да привлечеш инвеститори в сектори, които са на загуба. Поради тая причина ние предлагаме наистина решения, които разбира се, ще започна с тези решения, които ни касаят нас, производителите на зелена енергия. На първо място ние считаме, че трябва зелената добавка да балансира преференциалната тарифа, която ние получаваме. Това би могло да бъде само единствено решението, което да е устойчиво и решение, което наистина да доведе до това да бъде и да продължава да бъде насърчаване инвеститорите в зелена енергия. Защото България, въпреки твърденията, че възобновяеми
възобновяеми източници има в своя микс на потребление, това е категорично невярно. Все още сме много далеч от целта, която е поела България, а именно 20,8% от брутното потребление на електроенергия да бъде покривано от възобновяеми източници. И тъй като няма никаква перспектива нещо да се случва, да има инвестиции, които бяха прогонени с безумната политика на държавата до този момент, няма шанс да успеем да построим до 2020 необходимите централи, ние трябва наистина да вземем мерки, които биха изглеждали, например, като насърчаване на възможности за много малки централи, да дадем възможност на семействата включително да имат достъп до производство на енергия от възобновяеми източници. Това е възможно с фотоволтаични малки централи до 5 кВт или до мощност, която е присъединен самия имот. Обикновено в България това са 6-8 кВт. Или малки перки, нещо, което за съжаление в българското законодателство не е добре предвидено и не е добре регулирано. Втора мярка, която ние предлагаме, така че наистина да успеем да балансираме разликата между добавката зелена енергия и преференциалната тарифа, е създаване на фонд, който да финансира този дефицит, и този фонд трябва да бъде създаден с постъпление от квотите парникови въглеродни емисии, които държавата има право да продава и които вече продава, и които вече средства са налични. За съжаление не използваеме, защото и тук българската държава нямаше ясна политика и не успя, по наши сведения, те са около 100 милиона лева вече, те са обездвижени в Българска народна банка. И всички тия решения са крайно необходими, защото в момента конвенционалните производители на електроенергия са в изключително затруднено състояние. Но тук пак е подменен въпросът. Защо те са в затруднено състояние? Е очевидно, че липсата на потребление на електроенергия в България, особено от индустрията, и разчитането на мощностите, които в момента работят в страната, да покриват само единствено потреблението от домакинствата, е общо взето кауза невъзможна, поради факта, че в България имаме наистина в момента свръхпроизводство на електроенергия, което се дължи отново на наистина безумната политика, водена от ДКЕВР. Освен насърчението за зелената енергия, което е по силата на Директива 28 на Европейския съюз, ние насърчаваме и комбинираните и високоефективните производства. Казано по-просто, ние насърчаваме топлофикациите в градовете, където има централно отопление, да бъдат генериращи мощности за електроенергия. Ние предлагаме тези топлофикации да генерират само толкова, колкото е необходимо за топлоенергията, която те произвеждат. Второто предложение, което ние правим, веднага да бъдат ограничени тецовите на вносни въглища, веднага да се намали до символично ниво и таксата за пренос високо напрежение, която възпрепятства износа, за да може бързо да се изнесе достатъчно голямо количество от България, и една мярка, която
Ние предлагаме спестените от нас въглеродни емисии да бъдат допълнително предоставени на конвенционалните инсталации, за да могат те да бъдат по-конкурентни, когато изнасят своята енергия. Общо взето всички тия мерки, според нас, ще успеят да покрият очакванията на хората и да решат в някакъв краткосрочен и средносрочен период тези очаквания, които ние наблюдавахме и дошли от протестиращите. Благодаря. И които в крайна сметка да намалят тази най-дълга зелена графа, което е всъщност енергийната интензивност на българската икономика, което се явява консумация на енергия, петрол, спрямо 1000 евро от брутния вътрешен продукт. Аз ще допълня още няколко неща, и тъй като днеска не сме много, но ние няма да спрем да говорим и да търсим нови истински партньорства. Чувствате се за възможност да се включвате или ако имате въпроси също така, но това, което аз исках да кажа е, че България е изключително необходимо да започнем конкретна работа в дългосрочните цели на страната, дългосрочните политики, което веднага да бъде отразено и в нашите по-краткосрочни стратегии и планове за действие. И разбира се, на последно място, но не като действие, е промяна на законодателството в тази област. Аз в петък си направих труда, просто имах други неща да погледна. Погледнах енергийната стратегия, която беше започнала да се изработва в края на 2007 при мандата на тройната коалиция. 4 години продължи този процес. В началото на 2011 стратегията беше финализирана от правителството на ГЕРБ и там има едни междинни индикатори, цели за постигане до 2013 година, които директно съм ги извадил от самата стратегия и вътре си пише какво е трябвало да постигнем за тези 2 години. Почти всичките от тези неща ние не сме ги постигнали, за съжаление. Но ето какво пише там. Намаление с 20% на енергийната интензивност, увеличен дял на ВИ до 12% от общото крайно потребление. Това вероятно сме близо до него. Увеличен дял на свободно договорените количества електрическа енергия на вътрешния пазар, създадена електроенергийна борса, по-качествено енергоснабдяване на достъпни и предсказуеми цени, подобрени стандарти за сигурност, напълно хармонизиране на национално законодателство с актовете от пакета енергетика и климат и мога да продължавам още доста неща. Проблема е наистина в това, че ние в България сме много добри в планирането и правенето на стратегии, но в крайна сметка постигането на тези цели отсъстват. И не е ясно как този проблем може така да бъде форматиран в една съвсем по-различна посока. Колеги, може би е време ние да спрем да говорим и да опитаме някои от останалите дали има въпроси, като виждам кои останаха, но очаквам някакви трудни въпроси. Може би е неудобно да коментираме, че очевидно интереса на българското общество в лицето на медиите е незначим към това, което ние говорим, но това не ни обезсърчава. И никой не ни е спирал. Аз ви предлагам да приключим тук. Има ли? Да, разбира се. Добър ден, казвам се Георги Котев, аз съм ядрен физик. Не толкова въпроси имам, колкото искам да допълна или даже да ви дам някакви идеи в насока на това, което вие правите, и за целта се хващам се за изказването на господин Аличков, който спомена, че действащия евродепутат от политическа партия ГЕРБ Владимир Оручев е размахвал стара стратегия 2015, в това число е манипулирал и така нататък, свеждайки до заключението, че България не се нуждае от зелена енергия, трябва да се придържа към конвенционалните, от които на него най-близко до сърцето му е ядрената енергетика, в частност АЕЦ Козлодуй. Това, което се очудих, че господин Аличков не каза, може би и не знае, че
въпросният действащ евродепутат, член на Европарламента, съкратено ЧЕП, в продължение на близо една година е в троен много дълбок конфликт на интереси. Същото лице май месец миналата година е назначено за член на съвета на директорите на АЕЦ Козлодуй. Един месец по-късно, юни месец миналата година, 12-та, той е назначен за член на управителния съвет на Държавно предприятие радиоактивни отпадъци. Това е втори конфликт на интереси. Третия конфликт се състои в това, че АЕЦ Козлодуй и ДПРАО имат търговски взаимоотношения помежду си и той не може едновременно да взема управителни постове в двете предприятия. А по отношение на първите два случая, те му са забранени директно от Конституцията на Република България. Член 68 забранява съвмещаването на статут на народен представител, какъвто е и евродепутата, с заемане на ръководни длъжности в държавни предприятия. Фрапантен случай, уникален може би в света и затова нито една българска медия не говори. Вие не знаете, вие не го казвате на хората. Не правите, даже може и като атракция да звучи, но със сигурност хората ще бъдат по-впечатлени от това, което правите, ако вие разобличавате, най-меко казано, мародерите на българската икономика. Защото това не е единственото геройство на господин Уручев. Между другото, аз като гражданин, с съдействието на още един гражданин, само двама граждани в България са сетили и са подали сигнал в Комисията за предотвратяване и установяване на конфликт на интереси, което се е случило още на 3 септември 2012 година, ще рече вече повече от половин година. Повече от половин година въпросната комисия не желая да разгледа този случай, да разобличи нарушението на Конституцията от действащ евродепутат, да го санкционира, накаже, отстрани постове и така нататък. И имаме устното уверение на председател на комисията, който се казва Филип Златанов, че на 19 март тази година, значи миналия вторник, преди 6 дни, случая Уручев е бил разгледан и комисията е постигнала решение. След това в телефонен разговор той ни обеща, че до края на следващия ден, 20 март, сряда миналата седмица, решението ще бъде публикувано на страниците на комисията, но той до ден днешен не е публикувано. Уручев продължава да мародерства и да нарушава закони, конституции и каквото щете. В същото време, откакто Уручев е член на управителен съвет и на ДПРАО, съответно на АЕЦ Козлодуй, в АЕЦ Козлодуй само за първите 6 месеца от неговото управление станаха безпрецедентни 4 аварии с спиране на 4 блока, 3 пъти 5 блок, веднъж 6 блок. Без прецедент в цялата 39 годишна история на централата. Аз имам повече от 17 години стаж там и може би така ще ми повярвате, че ви казвам истината. Освен това, това е и проверимо. В същото време, пак за тази близо 40 годишна история на централата, вече все по-често се чуват приказки, че това предприятие е практически пред фалит. И това наистина може да се случи в най-скоро време. Основната причина за това е, че Националната електрическа компания им дължи стотици милиони левове, но самата НЕК, знаете, е в тежко финансово състояние. За нея се говори, че практически е в фалит. Така че ролята и деянията на господин Уручев са повече от съмнителни относно това, той работи ли за доброто на българската икономика, за доброто на българския народ, както също го задължава Конституцията, в което той се е клел, или работи за нещо съвсем различно. И по този начин вие да показвате кои хора, какви позиции застъпват, защо и как ги застъпват и така нататък. Бих могъл още дълго да говоря, но стига и това. Благодаря. Благодаря, Георги. Аз имам обаче и въпрос към теб. Но преди да си задам въпроса, ще кажа, че много трудно ще размразим тази липса на информация, липса на прозрачност в българската система и това, което ти направи с публичното пространство с господарите на ефира е един от успешните начини, така че трябва заедно и по-отделно да търсим продължаване на тези опции, за да може истината да изплува и всъщност хората, които носят отговорност, да поемат тази отговорност. Но моят въпрос е следният към теб, тъй като ти си ядрен физик с близо 20 годишен опит в Козлодуй. Вече чухме, за съжаление, в публичното пространство някакви идеи, които са, не бих казал, дори и страшни, много по-лошо,
Това са за отваряне на затворените блокове, че даже и Кузово, Кремиковци и други подобни, което е, нали, доста така стряскащо. Моя въпрос е изцяло експертно-технически. Реално, ако една кола стои 10 години на трупчета, тя вероятно ще може да тръгне, но не е ясно до къде ще стигне. И конкретно въпроса, какви са рисковете при вече чуващите се желания на част от протестиращите, които аз вярвам, че всъщност са определени интереси, които използват протестиращите, за съжаление, които искат да прокарат тази идея, т.е. рестартиране на 3 и 4 блок, и какво може да се случи, ако това се случи. В смисъл, какво е състоянието в момента на самите реактори, защото нали, чува се, че дори нещо се случва там, изнасят се, реже се машини, желязо и така нататък. Ако може просто твоята гледна точка. Благодаря. Да, реже се и се изнася нещо, но това най-вече се отнася за първите два блока, 1 и 2, а възглас и запускане на блокове 3 и 4, да, наистина има в последно време. Моето лично и човешко професионално мнение, че това е смешно, но това не пречи да се случва. В България, знаете, е пълно с абсурди. Състоянието на реакторите е такова, каквото е било, когато те са били спрени. Двата блока са спрени на 31 декември 2006 година и вече 7 година просто стоят. До тях стои отработи от ядрено гориво, охлажда се, намалява активността. Но на мен не ми е ясно какви са тези възгласи, защото това е практически невъзможно от гледна точка на поетите от България ангажименти към Европейската комисия. Според мен това автоматично би означавало нарушаване на глава енергетика, договорната глава, част от 30-те глави, съгласно които България е поела ангажименти и в резултат на което е приета за член на Евросъюза от 1 януари 2007 година. Основната причина е, че двата блока, както не са имали защитен кожух около реакторите, така и нямат. Така и до ден днешен нямат, за разлика от действащите блокове 5 и 6. Даже, понеже преди малко ви казах, че се говори усилено за предстоящ фалит на АЕЦ Козлодуй, напълно е възможно този сценарий за разиграване на фалит да се разиграва именно в посока да, за да не фалираме, дайте ще пуснем 3 и 4 блок, те са си изплатили и дават още по-евтина енергия, отколкото 5 и 6 блок и по този начин ние ще закрепим икономическото състояние на централата и ще избегнем фалита. Но и това не е аргумент. И това не е аргумент. Ти спомена предаването Господари на ефира. Там беше изнесен конкретен случай, където самата централа се източват милиони по абсурдни схеми с покупка на свежо ядрено гориво, което стои с години, а след това се продава на безценица. Това е начинът да се спре фалита на едно предприятие, а не с спускане на мощности морално старели и със съмнително състояние техническо. Да, горе-долу и един коментар от мен. Ситуацията е също и в въгледобивния и електропроизводствения сектор на електричество от ТЕЦ. Още преди близо 14 години става ясно, че най-старите ни ТЕЦ-ове трябва да бъдат затворени в един така период от време от 2008 до 2012 година. Това става 10 години по-рано ясно. Трябва държавата да вземе мерки съответно за намиране на алтернативни места за заетост на тези работници. 10 години няма политическата воля да се случи конкретно действие. В крайна сметка какво се случи? Европейската комисия ни стартира наказателна процедура в тази област, просто защото в България никой не смее да каже, че нашите топлоелектрически централи, които са на по 30-40 години, няма как да бъдат технически усъвременени и така променени, за да бъдат високо ефективни. Те просто са изживяли своя живот, изплатили са своята инвестиция и е време да преминем към една последваща стъпка. За съжаление, никой не намира така желание и амбиция, че това е възможно и се търсят временни решения, за да продължат да работят. В един момент, и този момент вече настъпи, се случва това, което видяхме: протести, високи цени, изкуствени опити за дотиране и субсидиране на този сектор, което е бягане от отговорност и продължаване и задълбочаване на основните проблеми. Аз се надявам, че много скоро в България
точно именно този основен проблем, именно конвенционалната енергетика, свързана с топлоелектрическите централи, ще почне да излиза наяве. Всичките формати на договори, всичките формати на това как се определя цената, всичките загуби, всичките алтернативи и ползи, това, което предстои на коалиция за климата да работи активно през следващите няколко години. И не знам, ако колегите има някой да допълни в тази връзка. Само две думи да кажа за конвенционалните. Очевиден е проблема с криенето на информация за това какво предстои пред българската конвенционална енергетика. Е факта, че дерогацията, която ние очаквахме от Европейския съюз за въглеродните емисии, тя мисля, че е получена, не е изобщо публично оповестена, но така или иначе Европейския съюз, ако я приеме тази дерогация, означава 383 милиона лева инвестиции, за да се признаят съответната квота безплатни емисии, които държавата ще даде на конвенционалните. Автоматично, само за тази година. До 2020 са 2 милиарда. Разбирайте, че Европейския съюз няма как да не контролира държава като нашата, макар и членка, но такъв член, който според мен напълно компрометира всяка една от политиките на Европейския съюз и най-вече в областта на енергетиката, няма никакъв шанс, според мен, да избегнем плащанията, конвенционалните да избегнат тези плащания, защото те са свързани именно с това, че от една страна поемаме ангажименти за възобновяеми енергийни източници, от друга страна искаме пък и да продължим до безкрайност да експлоатираме въглищните си мини и конвенционалните, вместо да се съсредоточим в по-ефективно ползване на природните ресурси, нови технологии и разбира се да опазваме околната среда. Така че малък е шанса, на което и да е българско правителство да изхитрува по повод на ограниченията, които ще настъпят там. Само да поясня за дерогацията. Дерогацията е един елемент на удължаване на една агония, която има България. Наистина българската икономика, частния и държавния енергиен сектор трябва да намери тези 2 милиарда година по година да финансира в нови технологии и подобряване на ефективността. В момента, в който това не се случи за една година, а то мисля, че за 2013 няма да се случи, дерогацията спира. Аз не виждам как. Няма как, да. Дерогацията спира автоматично, цените на електроенергията и цените на въглеродните емисии излизат директно на борсата, на пазара, но там следва повишаване на цените и в крайна сметка става ясно, че тази енергия е изцяло неконкурентно способна и въобще няма бъдеще. Силно се надявам, че истинските решения, като енергийната независимост на домакинствата, са правилните. И както се коментирах миналата седмица с един виден български политолог, какво представлява енергийната независимост? Ляво или дясно политическо решение? Не, представлява решение в посока на гражданите и на разбиване на монополите. Това трябва да стане ясно. И докато ние търсиме някакви постулати, за да задоволяваме определени икономически интереси, няма да постигнем основното цел на протестиращите, а именно разбиване на тези монополи, разбиване на статуквото и един преход към зелено бъдеще, към устойчива икономика с конкретни икономически показатели и възможности за развитие. Така както върви света, така както върви Европа. Ако има други въпроси или коментари? Не е много приятно да се общуваме. Ако не, колеги... Няколко думи. Заповядайте, професор Радев. Наистина грешките в прогнозирането и развитието на българската енергетика са уникални. И те преди всичко са свързани с последователното неприлагане на системен подход и на разглеждане на очевадни взаимовръзки. Въпросът е какво може да се прави от тук нататък,
особено като имаме предвид, че се приемат по трудно обясними причини стратегии, които още в периодът на разработване е ясно, че не могат да бъдат реализирани. Най-ясен пример е това, което беше показано от Георги. Неприятно обстоятелство е, че общо взето научният потенциал на България се доста или беше отблъснат, не бих давал диагноза, но като изключим няколко специалисти, които по някои въпроси застъпваха открито становища противоположни на така наричаните официални, защото те не са официални, тъй като не винаги са дадени, се силно отдръпнат от разработката на проблемите на българската енергетика. И ако ние се върнем в далечното минало, имаше разработки, които се опитваха да определят при всичките условности на централизираната планова икономика, да определят какви са разходите на едно домакинство за топла вода, за готвене, за отопление, за трите отделни енергийни потребности. Публикувани са тези разработки. Те са приложими само в своята методическа част. Редица фактори от преди 90-та и веднага след 90-та и до сега продължават да дават силен приоритет на развитието на голям относителен дял на електроенергията. С всички неизгоди от многократните трансформации, тръгвайки, за да получим топлината за топлата вода, за готвенето и за отоплението. И на този фон идва много добронамерените усилия, примерно на Коалиция за климат, които аз уважавам, но които, за съжаление, според мен, в някои случаи недостатъчно отчитат обстоятелството, че така или иначе устойчивото развитие има 3 координатна система. И наред с екопроблемите строят икономически и социални проблеми. И тук вече идва спорът. Можем ли достатъчно обективно да съизмерим тези 3 страни на равностранния триъгълник и не се ли той силно деформира? Аз лично смятам, следейки частично някои процеси в света, че ако започнем така наречената величина за ВЕИ в България е определена абсолютно без необходимото експертно проучване. Аз не твърда, че трябва да бъде по-ниска, но госпожа Кунева и в едно заседание там на училището за политика и след това при една среща на улицата ми превежда цифри България и Швеция. България и Швеция за съотношение ВЕИ. Но дайте да видим България и Швеция по жизнено равнище. И дали ние трябва да бъдем винаги абсолютно послушни по това, което казва Европейската комисия. Защото трябва да кажем, че и ние сме дали на тази кауза за опазване на околната среда Натура 34% от територията на страната. Независимо от редица други неща. Т.е. не трябва винаги тези, които са там, да се държат
като послушни ученици, без достатъчно самочувствие. Но това е един по-дълъг въпрос. Аз очаквах обаче при така добрата покана и при обстоятелството, че има тук 2 часа, да има някаква дискусия или най-малкото да дойдат журналисти, които нещо да питат, нали? За да се създадат това. Имах доста голями ангажименти, отложих ги всичките да дойда. И какво излиза? Че като че ли няма желание за компетентна дискусия. Има желание на някои хора да правят протести с оглед бъдещо, някои от тях с оглед бъдещи изборни проблеми, нали? Но компетентната и активна дискусия отсъства. И тук е голямата отговорност на България. Като видите какви неща са ставали във Фонда за научни изследвания, като видите тематиката и на това как сравнително добри експертни групи бяха ликвидирани и остават да работят някои отделни мухикани, това са неща, които не могат да се разработят по друг път, освен чрез последователни итерации и многократни спорове. Друга база няма. Това са някои съображения, които исках да кажа, за да оправдая, че съм дошъл. Да, благодаря, професор Радев. Само да спомена, че това е един формат на отваряне на публичното пространство, който така ако не се лъжа, в последните 2-3 седмици работим. Първата тема беше за гражданското общество и протестите, втората тема беше за Пирин, третата тема беше за съдебната система, четвъртата тема е за енергетиката. Предстоят още теми, като шистовия газ конкретно. Тоест, нашата цел е в този лист в поканата, това са, както аз започнах, широк формат на коалиции и граждански групи, които са инициатори на протести, инициатори на решения и посочващи конкретни проблеми, да започнем тази дискусия. Темата за енергетиката, професор, тя никога не е била припознавана от медиите, поне това, което ние сме говорили. Правили сме нееднократно и пресконференции, и кампании, и шествия. За нас това е нормално. И ние не го приемаме като някаква оприличаване, че сме много лоши или много неразбиращи. Може ли да ми дадете тези документи, които сте раздали? Да, разбира се, те са там отзад на масата. Добре, но идеята е, че ние не затваряме нещо, а ние всъщност оставаме отворени и продължаваме да работим. Колегата Ники искаше да допълни. Професор Радев, само 2 думи ще кажа по повод на вашата теза. Дали трябва винаги да се съобразиме с това, което сме поемали като ангажимент, или трябва ли да поемаме всеки ангажимент към Европейския съюз? За съжаление, като човек лично участвал в политиката, искам да ви кажа, че за огромно съжаление българските политици наистина са до такава степен безотговорни към това, което се случва в държавата, че българското общество наистина вижда в европейските регулации само единствено възможност все пак нещо да се изпълнява в тая държава. И ще ви дам един пример, който всички забравихме за него. България с идеята да поевтини цените на горевата, на течните горева, не приложи нито една от мерките, предвидени в Директива 28 за биоетанола и за биодизел. Нито една от мерките. И идеята беше да поевтинеят. Поевтиняха ли? Не. А дадахме ли допълнителна 10% на печалба на Лукойл? Дадахме. Ето това е, когато благовидно българските политици, супер загрижени за българските граждани и тяхното добруване, решават да нарушат някоя европейска норма. И сега не само ще трябва да го вкараме залпово, не само фалираха всички български производители на биодизел и биоетанол, не само земеделието, което печелеше от интензивни култури като рапица, сега
нямаше пазар и намали тези площи. Аз съм от Сдружение форум и ние правихме, едни колеги правеха с немското посолство в тези години, 90-те и кои, подпомагани от немското посолство и се хванаха хора и почнаха работи. Аз съм в течение и самите ние доста участвахме точно в тая инициатива на немското посолство. Слава Богу, тя даде допълнително приходи на българското земеделие. Аз само с това искам да илюстрирам, че по-добре наистина да не се доверим на българските политици, а да настояваме те да спазват европейските регулации. Във всеки случай ще бъде по-добре за българското общество да спазваме европейските регулации, отколкото да оставяме за нас да се погрижат в кавички, разбира се, българските политици. Вече свободен човек трябва да си помисли. Това, че влезахме в Европейският съюз е един гигантски успех. Става въпрос дали скоростта, с които затваряхме главите, беше нормална. Нали? Добре, аз бих искал да преминем към финализиране на днешната среща и пак казвам, тя остава отворена и за напред. Ние ще продължим да работим съвместно. И в заключение ще допълня две неща, които не успях да кажа по-рано. Още в далечната 2008 година Екологично сдружение за земята, като част от коалиция за климата, изготви и предостави в публичното пространство, предостави на всички експерти в съответните институции и структури алтернативен енергиен сценарий за развитието на този сектор в България до 2050 година, където ясно и индикативно се казваше, че е възможно и как да стане този поетапен и постепенен преход на този проблем, който сега е толкова горещ картоф в публичното пространство. Тези подобни сценарии са направени за редица страни и те вече се следват и спазват. Доказателство за това е, че огромната финансова възможност, която Европейския съюз има в тази област, това е тъй наречената финансова система NER 300, 2 милиарда на година за иновации, всяка година отиват преди всичко в областта на възобновяемите енергийни източници. Това са най-новите технологии. Страните кандидатстват, за да могат да приложат точно тези научни постижения в практиката. И оттам те да започнат да бъдат репликирани, прилагани, мултиплицирани. Такова нещо България също кандидатства, но познайте за какво кандидатстваме. Ние кандидатствахме за улавяне и съхранение на въглеродния диоксид в земните недра и съответно този наш проект не беше одобрен. И докато всъщност ние не осъзнаем, че и парите, и науката, и бизнеса вървят в една правилна посока, довеждаща ни до истинска енергийна независимост и революция, но чрез еволюция, ние ще имаме много затруднения. Благодаря ви много.